Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Боян Ботчев, тук до мен е Мишо Злобен MC. Здрасти, Мишо, как си? Ами, супер! Екстра! Вече имаш ново парче, с което да ни се похвали. Всъщност това ти е първото парче. Сбъдна ли се една твоя детска мечта? Ами, като цяло първата моя детска мечта беше България 300 талант. Тя се сбъдна, а моята следваща беше да изкарам първо видео, което вече е факт. Така че, да кажем, първите две мечти ми се сбъднаха. А кои са изпълнителите, рап изпълнителите, на които ти харесваш, имам предвид от българските, пък и от чуждите рап изпълнители? Ами, като чуждите рап изпълнители, основно Тупак, а като цяло само Тупак. А от българските Сарафа, Давидов, Бате Сашо, Ходини и всички други. Аз респектвам и уважавам всички беги рапа. Така трябва. Добре, в момента, ако имаш възможност да работиш с някой от тях или пък въобще с български изпълнител, кой би бил той? Ами, труден въпрос. Като цяло не зная. Да отправиш покана, все пак ние в момента с това интервю може да отправим покана към някой конкретен изпълнител. Ами, доста трудно. Смисъл, нямам претенции, казах. Който иде, аз съм такъв, че който иска да направим песен, правим, защото аз правя го заради BG Rap. Любовта изградена повечето окружи. Една от тях бе и нашата, нали? Научих се да гледам кръсочите ти. Така разпознавах и лъжите ти. Въпреки че ме болеше, вярвах. Вървях. Извини малко повече за твоето парче. Как дойде идеята, от какво се вдъхнови текста също, какво те инспирира да го напишеш? Ами като цяло текста и самия видеоклип и песента е по реален случай. Точно за това е снимани в училище, защото като цяло действията са станали тук. А песента тя е за раздяла. Имаше едно момиче, на което аз адски държах. Обаче тя накрая ми заяви, че и ме има като брат. Като цяло всичко е било лъжа. И затова тая песен се казва Болката в сърцето, защото любовта по принцип е болка в сърцето. Какво ме вдъхнови? Ми самата раздяла. Чрез този текст, чрез тази песен аз забравих и ми помогна да продължа напред. Аз и затова се занимавам с този стил хип-хоп, защото той ми помага на самия мене. И клипа, действията в него, има моменти, когато аз виждам момичето с друго момче, когато ние сме щастливи, после се караме, всичко това, което е тук снимано, така е станало. Времето не може назад да се върне, слънцето няма как луната да прегърне. Когато пада по една звезда, снимаме да ви една лъжа любовта. Но в лъжи няма как да не се вярва, що човек не знае в какво да повярва. Твоите родители дали те подкрепят и въобще как оценяват това, че ти се занимаваш точно с такъв тип музика, рап музика? Значи на тях много им харесва това, че аз не пея за коли, за пари, за жени или за нещо, което нямам, като материално имам предвид, аз се правя, че имам. А им харесва, че пея за това, което нямам, но се старая да имам. И за това, че пея във всеки един текст, аз за всеки един текст слагам себе си. И на тях това им харесва, че не пея за нещо, което е фалшиво или в някакъв розов свят, а пея за това, което е реалността като цяло. На тях точно това им харесва. Добре, това беше Мишо MC, а вие продължавайте да гледате Music Space TV. Няма как да в сърцето ти да не те нарани.